Здравейте хора, аз съм Тропик и добре дошли в най-новото ми видео в канала. Може да се абонирате, да лайкнете и продължаваме. Както сте видяли от заглавието, днес ще играем на ютубър Tycoon Elevator в Roblox. Той има в Fortnite, нищо. Така че аз тук всичко съм направил, къща, всичко. Само ще изкарваме абонати. В другия епизод на Roblox ще си правя къща още една. Гледайте сега. Така, има ли някое друго? Не, това е многото, пак ще съм това. През the button build your Tycoon. Добре, махнато ми. Ще разгледаме първо какво има. По-скоро ще разгледате. Не. Бъгнах се ли бе? Ето. Сега. Влизаме си и лазерна врата. Вау, колко интересно. Ето тук всичко. Гейминг сетъпа ми е много добър. Добре. Ето тук само ето това не мога да разбера какво е. Ето това. Компютъра, да, разбирам го, ама какъв е този голям екран? Той следно, когато е изгасен... не, ето тук има черти. Следно, когато е изгасен е цял екран. Това ето тук все едно е цял екран. Но когато се приближим... Не бе. Искам се... Ето тук има една черта. Ето тук. Преди двойката. Една черта. И изкарвам по 5217 сабскрайба на секунда. Това е много добре. И ето това. iPhone Max плюс iCamera пак. По 10 000 евро. Вау. Ето тук ми е това. 4 пилота! Какво? Ето тук имам и оръжие. Това е за високо скачане. Но то трябва да го покажа отвънка. Ето. Това всички трябва да го знаят. Ето това е най-слабото. Бе по-много малко. Ето това. Аз трябва да ги слагам. Ето това си е силничко до някъде. Ама няма как да се бори. Първо, второ етаж. Сега. Ето тук е най-интересното, защото идва една много добра част. Първо, ето тук. Аз се забелязах, че имаме часовник. Облац! Сега ето тук телевизорче, YouTube диванче, с логото на YouTube. Ето. Аз седнах дори. И най-интересното. Златна туалетна, златна кенефка, златна... Не. Не съм за туалетна сега. Сега третия етаж, там е много интересно. Ето тук, да, това го знаете вече всички. Ето тук имам, мога да се превърна в ютубъра. Това ми искаше по 500 лева. И ето тук имам такива, къде да помагат. Забравя как се наричат. Той е по 800, той е 1500, той е по 3000, 4000, 5000. Това беше последно. Те си сипа малко вода, бе. Чупи ми машината направо. Сега, четвърти етаж. Ето тук имам други оръжия. Не знам защо това са го сложили на долния етаж и на този, ама какво се направи? Това е супер силно, но не колкото другото на петия етаж. Сега това се маха и тук отива. Ето това. Силно е. И на петия етаж
Тук вече почва да стават ето такива вратите. Е такива. Желязно. Така. Тук е етаж, ще отиде милиардерски. На него това е лайф етажа. Ето тук имам. Тук лайф. Ето тук има също лайф. И ето тук също има лайф. И най-силното. Сега ще ви го демонстрирам как работи. Първо взимам мобилфон на телефона. Изкарвам. Не, има още едно нещо. Само това. Сега ще си ги затворя. Ще си го затворя. Така. И директно отскачам и не ми трябва повече ютубърски неща. Сега. Аз ще отивам. И на мен се доходи до тоалетна. Ще си опитам да изтърпа. Добре. Това аз колко време снимам? 6 минути. Добре. Сега някой да дойде. Бро, за какъв се помисли, бе? За какъв, бе? За какъв, бе? Видяхте по колко силно удара това. Не е никак зле. И сега... Бро, имам 6 милиона. Когато ми трябваше много пари, ми се събираха 6 милиона за... Дори не са ми се събирали 6 милиона и 1 милион ми се събирал за 5 века. А сега 6 милиона за 2... Няма и 2 минути. Има и 2 минути, де. Вече имам 7 милиона пари. Дори 8 милиона. Гледайте. Аз тия, бе, бро. Взимам телефон и снимам. I show speed. Бро, ти пак ли си се бъгнал, бе? Колко става в тебе, бе? В другия епизод ще натисна ето това, да знаете. Така, отиваме тук. Ето тук продават. Ето такива. Аз съм ти взела ето това. И... не. Къде ми това? Не съм го закачил. Що не ми е закачено, бе? Това не трябваше да го правя. Никак, ама... What? Добре, направих нещо много странно. Демонстрирах ви. Само да кажа едно нещо, че ако си оставя тук телефона и отида до тоалетна, той ще ми изгасне и ще ми приключи видеото, както един път стана. Ама тогава не съм качил такова видео, съм качил едно друго видео. Тогава снимах на Brawl Stars. Така че... Я да видя пък от колко време снимам. 9 минути. Почти 10 минути. Какво направя? Съжалявам. И хора, до тук ще видите. Може да се абонирате, да лайкнете и довиждане.